къщата на баба Кукуруз. Хайде да се закачаме с нея. Така, ето, да взема малко зъби от зъболекар. Постави! Трябва да неутрализираш пъста бързо! Чингитани, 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 чингитани. Ура, правки, бе! Уроди! Леле, дърца се откачи! Ще ме прибие! Ама не беше нарочно. Майкъл Джексън, ако не ми намерите хималайски Еделвайс до 1 час, ще превърна и двама ви в идиоти! Какво ще правим с този Еделвайс? Не знам, ама трябва спешно да го върнем, че взех да усещам магията. Мале, ще се превърна в идиот, човече. Имам идея къде можем да намерим хималайски Еделвайс. HD плазма за Далай Лама! Йоу, и сега какво? Според картата, която принтирах от Google Earth, Еделвайсът трябва да е ей там. Ето го. Последният оцелял хималайски Еделвайс. Но как ще го стигнем? Това са поне 200 метра. Сетих се! Ще се научим да летим като в тигъри, дракони, ще успеем да скочим до там. Става. Сега трябва да намерим кунг-фу мастър. Той ми изглежда читав. Пише, че е най-добрия, човече. Дано само да се навие. Чух, че местните мастери отказват по няколко пъти преди да се навият. Учител вие търсите си. Може аз учител ваш да бъда. Джедай направя ви. Съжалявам, Джуджак, ама не отиваме при мастър Ц. Видяхме на билборд, че е най-добрия. Рекламите. Скапани са те. Бизнесът вече друг е. Тези уроди явно идват да ги обучавам. Сега ще ги подложа на теста на благородието да видя дали стават за мои ученици. Няма всеки втори да обучавам, я. Помогнете на бедния слепец без крака. Ще ме преведете ли през онази жар без обувки? Това не е тест, да знаете. Добре, чиче, щом не е тест. Хайде да опитаме пак. Сори, дядка. Ще ти викнем такси. Чакай тук. Жалко. Провалиха се на теста, ама все пак не съм обучавал никой от 5 години, така че нямам друг избор. Стой! Кои сте вие? Мастер учителю, сър, господине, ще ни научите ли да летим като във филма Тигър и дракона? Аз вече не обучавам. Жалко. Нищо, не, хайде, чао. Много ме е яд. Да ходим при оня зеления тогава. Чакайте! Добре, ще ви уча. Ще ви струва по 30 лева. Да не губим време и да се захващаме. Търпението е най-нужно на опашката за тоалетна. Чиче, сега какво правим? Пестим пари от анимация. Готово! Току-що спестихме на студиото 5000 лева. Мастър, това как ще помогне? Както мравките работят, така идиотите висят. Джунзен! Готови сте? Ето ви сертификатите. Ама ние не летяхме. Когато сте истински готови, ще усетите момента и ще овладеете силата. И запомнете, синигерът Куакуа се обръща наляво.
Ето един типичен местен азиатец. Как се казваш? Мартин. Хайде с нас за хималайския Еделвайс. Добре. Стигнахме. Сега трябва само да скочим там. Ей, този не трябваше да умира. На теб пък какво ти дреме? Добър актьор, готин глас. Щеше да озвучава доста типажи от сериала. Тогава що скача без сертификат Тигър и Дракон? Когато сте истински готови, ще усетите момента и ще овладеете силата. Чувствам, че момента настъпи. Готов съм да овладея силата. Това сигурно е кулата. Има записан, че аз да му гледам на кускус, малака. Провалихме се, бабо Кукуруз. Не успяхме да ти донесем Еделвайса. Моля ти се, не ме превръщай в идиот. Много ти се моля. Добре, Ривно. Няма е. Айде. Кепче!